Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, 14 октомври 2024 година, днеска, тъй като започвам да записвам предаването изключително късно в 8:30, ще гледам да го направя изключително кратко, за да мога да се вместя в времето, в което вие ще може да го гледате на спокойствие. И така, в днескашния ден това, което можем да кажем е, че руснаците по-скоро, как да го кажем, става нещо между Русия, Корея, Китай и Щатите, така да го кажем. Все едно, че вчера това, което се опитах да го кажа към ядрените доктрини на Русия, на Китай, все едно, че нещо се случи и просто мисълта преминаваше, припускваше и днеска имаме едно изключително потвърждение за това как главоломно се случват нещата в света. Аз започвам дали някъде тук в стаята няма някакво подслушвателно устройство, което и американците, и руснаците да подслушват или може би гледат моя канал и си казват: ей, това не сме го обмислили, чакай, сега ще направим този ход. Изключително интересно и забавно се случва, но живи и здрави да сме. Това е най-важно за нас. Ние ще... естествено, забавлението е на първо място от гледна точка в това да получаваме релевантни, забавни новини. Искам отново да обърна внимание на тези от вас. Аз не измислям новини. Ако искате да гледате измислени новини, отивате си BTV Нова БНТ. Ние казваме нещата такива, каквито ги казват световните медии. Нищо по-различно. Аз не измислям фронтова линия, аз си правя анализите на базата на новините и това е точка по въпроса. Много от случаите си познаваме, естествено. Но да започнем да минаваме набързо по картата на бойните действия и да отиваме към следващият момент от малките новинки. И така, Купянска, ще я да кажа, Курска област. Виждате нови плод и този малък плац, в който весело атакуваха по-рано през месеца, вече е напълно зачистен и затворен. Руската армия не пожела да влезе в Украина тук за сега. По-скоро ще го вземем като провокация опита на украинците от миналите няколко дни да нахуят в руската територия. Единственият въпрос, който остана, е какво стана с тези три бригади, дори не пълно комплектовани, бяха над 10 000 човека. Какво стана с тях? Никой не дава точни отговори на какво стана с тези три бригади, които нахуха в руската територия. Отиваме на следващото място, пак в руска територия, там където весело не бере плодове, но си сърба по парта, така да си кажем. Това, което и дойде буквално малко преди да дойде, е, че наистина в момента Ленидово в момента е почти под руски контрол изцяло и днеска в продължаващия се ден са се водили опити, т.е. са се водили бойни действия за изчистването на украинските формирования от този район. Сега, дали ще го изчистят, дали ще го прочистят или ще продължат още някакви бойни действия или украинците ще правят някакви ходове тук, ние не знаем, но в общи линии това се казва към момента. Отиваме надолу, с това нещо приключваме Курска област, то като цяло ситуацията за Курска област приключи. Отиваме надолу по картата в Харковска област. Да, Харковска област. Няма изменения на фронтовата линия, руснаците все така стабилно си държат своят плац. Отиваме Купянско направление, в северната част на Купянско направление днеска няма изменения в фронтовата линия. Отиваме надолу, за разлика на това, долу Терни, руснаците лека по лека се придвижват в посока Ново Садовое. Виждате желанието възможно най-бързо да се възможно най-бързо да се стигне и да се вземе този бряг на източния бряг на река Жеребец от руска страна си остава. И въпреки че весело фърлят страшно много ресурси, на този етап не успяват да отблъснат руските атаки. Ето малка част от тази карта, която виждате, която са взели това парче от няколко лесополоси, но като цяло руснаците взимат и имат прогрес. Със сигурност, аз съм сигурен,
че това е просто време, техническо време, а може би въпрос на няколко, може би и часове, ще бъде затворена и тази част от фронтовата линия. И просто то е логично да бъде консолидирано. Няма кой да остави в този джоб войници, които да оцелят. Най-вероятно ще се изтеглят и едва ли ще са и много подразделенията, които ще са изостанали тук. Така че очакваме още територия да гарантират руските, т.е. да си гарантират руските формирования. След това следва много трудната задача, когато се стигне до, условно казано, до линията по реката. Ето е линията по реката, която е. И тук вече почват язовирите. Най-вероятно ще се вземе самото ново съдовое, за да може да се отворят. Как се прави? Всеки, който е правил плат, знае как се прави. Имате два населени пункта, имате празно място през тях, за да можете да си създадете опорни точки, с които да може да атакувате местата, през които ще се опитат да ви контратакуват и да ви спрат атаката. Така че най-вероятно основната атака ще си мине от тук. Няма какво да се заблуждаваме. Основната атака най-вероятно ще си продължава от тук. Но фланговете ще си бъдат в населени места и ще дадат крепка сила на основните атакуващи и штурмуващи формирования. Това ще го наблюдаваме. Също така не спират активните бойни действия в Калвача и в Алигатора, така че ще гледаме и това нещо. Най-вероятно според мен руснаците умишлено тук правят един много добър номер, който те го повладеят изключително умело. Натягат пружините в дадена зона, в случая зоната, в която натягат пружината е тази. Това, което правят е издърпват ресурса на ВСУ да пази тази зона. И след това правят, какво правят? Щити меч, посягат с меч тук, а в следващия момент с щита ударят малко по-насър. Тоест, можем да кажем, че в най-вероятно тук ще гледаме тактиката щити меч. Тук ще имаш меча, който ще се пробват и тук ще имат с щита, с който ще ударят да разбалансират противник. Целта е много проста. Виждате плътната редица от укреп райони, които е създало весело тук в цялото това направление. Единственият шанс да започнат по някаква малко голяма стана тази мишка, единственият шанс, по който руснаците могат да вземат, е да вземат наистина това село и да захванат наистина ето тази част от фронтовата линия и лека по лека да започнат да правят плац, който от тук да си разширят, да си помогнат, после да си захванат тези райони, да изкарат до някъде, после да си обърнат, да си създадат защитна линия и лека по лека да издълбаят ето този плац, който ще им е изключително важен от северната страна на река Оскол. Западната страна на река Жеребец. Глупости говоря, я северната страна, западната страна. Както и да, надявам се да ме разберете правилно. Някой път допускам грешки. Иначе, много питат, Часофяр, какво става? Ами, какво става? Днеска руснаците сутринта дойде изненадващата за мен информация, въпреки че няколко дена водиха изключително тежки штурмови действия, руснаците успяха да се закрепят. Ето, виждате какъв голям открепен район си отцепиха. Зацепиха се за украинските позиции, доминиращите високи части. Сега от тук виждате, много малко остава да приключат тази линия и всичко това нещо да мине под контрол на руските формирования. Тоест, това, което аз очаквам в рамките на следващите няколко часове, е и тази част от укреп района да падне и вече да се оформи втори плац в штурмуването на Часофяр. Само искам да кажа за всички штурмоваци на Одеса, наблюдайте внимателно как руснаците бавно прикрачват канала. Затова и няма да стане рязък штурма. На този етап няма да се опитат руснаците да прехвърлят рязко атака в онази реката през река Днепър. Защото виждате тук един канал колко време и ресурси му отнема, камо ли там. Изключително уязвими са силите, когато преминават такъв тип препятствия. А това е канал, не е река. И има пътища, има мостове, има останки, има много неща. И въпреки това, виждате с добре умелата си отбранителна линия, която са създали украинците, не позволяват на руските формирования лесно да преминат през него. И колко вече трети-четвърти месец руснаците много бавно и много внимателно се опитват да преминат през тази част от канала.
Ако си спомняте, още май-юни някъде взеха източната част от квартала на Часофяри и все още се опират до него. Така че много бавно стават процесите, когато има такъв тип ограждение да минава. Ето защо аз казвам, че украинците направиха най-големия възможен подарък, защото тези формирования, които изгуби Украина горе в Курск, ако бяха да ги оставили тук, аз съм сигурен, че много повече щеше да време да отнеме този конфликт. Отиваме на следващото направление. Леонидивка. Прогреса на руските формирования продължава тук да се развиват атаките, така че и тук имаме положителни развиващи се действия за руските сили. Покровско направление, това, което се казва, виждате, преминават укреп районите, лека по лека. Ето този много важен ключов момент, който вече е под контрол на руснаците. Двата укреп района, където се събират, вече са в контрол на руските формирования. Лисивка и Сухи Яр в момента добре укрепени. Лека по лека руснаците ще се захванат, защото са се захванали, ще ги позачистят. Отиваме надолу, покрай линията, продължават успехите на руснаците, които са, говорихме го надълго и на широко, че тази линия ще е основна. Сега ще видите как лека по лека ще подхватят Селидово от другата страна. И така, лека по лека ще падне целият и Селидово, и Покровск. Да, Покровск малко ще се запази, ще го блокират, но за сметка на войните. Тази битка, която ще бъде за Покровск, за мен ще бъде по две за едните в жертви и делено на 5 примерно за другите в жертви спрямо Бахмутската битка. Ще е някаква наистина голяма трагедия за украинския народ, но в крайна сметка това е реалността. Отиваме надолу по фронтовата линия. Това, което се казва е, че има прогрес и тук продължават прогресите. Не знам защо колегата не е мръднал карт. В момента се водят бойни действия за тук. Според някои от хората от места, това е реалната линия. В момента се водят бойни действия и за този укреп район. Така че най-вероятно съвсем скоро ще видим един голям прогрес. То карта Джия Мако е такъв един странен. Той си прави някакви негови карти да е жив и здрав. Отиваме на следващото направление. Вижте колко късно се усети, че направи тази част тук. Тя от много дълго време беше под контрол на руснаците. Той чак сега апдейта. Жив и здрав, да е така е преценил. Някакво се говори. Много пъти сме говорили за него. Трябва да ги имаш разбиранията. Иначе днес това, което стана малко преди да влеза, всичко това, което ви го казах, че е било руска част, в момента си ми преминава под руснаците. И се казва, че цялото това нещо в момента е преминало под руски контрол. Тоест, това, което бях ви го казал за около Ливадне, и че беше преди си е било част от руските позиции, в момента наистина се утвърждава, че руснаците започват да си ги връщат тези позиции. Сега тези укреп райони ги държат весото, най-вероятно в момента ще започнат битки за тях. Но като цяло територията е удобна за руската армия да може да вземе част от този плац и да си го контролира. Пак казвам, нищо извънземно, дори ако сме, да кажем, примерно, ето това може много спокойно да се стане руска територия, просто защото господстващия хълм е ето тук. И руснаците си го държат през цялото това време. Така че спокойно можем да видим един такъв огромен, една огромна територия, която руските формирования в един момент да придобият. Няма да се учуда. Ами в общи линии това са по-горещите места от днеска, от фронтовата линия. Няма кой знае какво нещо да казваме. По-интересно на другото обаче е, че тук е момента да ви помоля, ако ви харесва това, което правя, не забравяйте да ме подкрепите, като харесвате видеоклиповете, коментирате, разпространявате, приятели, каните и не на последно място. Какво? Тези от вас, които не са абонирани, да се абонират. Иначе днеска 1000 зрители, т.е. 1000 абоната имахме в чат канала си, за което вече съм благодарен на втория телеграм канал, чат канал,
Долу в описанието за видеоклиповете ще видите линковете за двата телеграм канала. Ако не сте абонирани, идвайте там. Голяма част от нещата ги показвам. Примерно, там сме показали един виц между това как там е разказан и е показан вица, дето латвиеца, естонеца и американеца се срещнали в Украина. На голяма част от тях им хареса вица. Тук не можем да го кажем и да го покажем, така че заповядайте там да го видите. И така започваме с нашите малки, кратки новинки. Те наистина днес са малки и са кратки, но за сметка на това са леко интересни. Ще започнем с дядо Жо, нашия любимец, дядо Жо. И така, влизаме веднага в темата. Няма да има среща в Райнщайн, въпреки посещението на Джо Байден в Германия ще ходи другата седмица. Това беше съобщено, че срещата за Украината в базата Райнщайн в Германия ще се проведе в друг час, заради присъствието на президента на САЩ. Според експерти е било планирано да се обсъди премахването на забраната на Украина за нанасяне удари с западно оръжие дълбоко в руската територия. Според съобщенията в медиите е планирано тихо пристигане на Байден и срещата му с германския канцлер Шолц. Като първоначално планираната програма за посещението в Германия ще бъде силно уплътнена. По всяка вероятност срещата ще е в формата Райнщайн, може да се очаква едва след резултатите на президентските избори в щатите. Съединените щати, между другото, в този материал се казва, че са готови да, сега слушайте, преговарят с Русия, Китай и Северна Корея за намаляване на ядреното оръжие, казва Байден. Според него всички страни трябва да се стремят към пълен отказ от ядреното оръжие. Съединените щати са готови да преминат към диалог без предварителни условия, добави американският президент. Сега, знаете, аз не случайно и вчера го казах, как си го представя някой да бъде ударен на Северна Корея в момента и руснаците и китайците да не подскочат до небето. И веднага виждате, доказва се, че ние мислим правилно в нашия канал, защото световните медии, самия Джо Байден, потвърждават, че не случайно искат да въвлекат Штатите, Корея и Китай в този разговор. Така че, виждате, нашата логика се следва от големите. Днеска обаче Русия вкарва в руският Путин дава документа за ратификация както и да звучи, всеобхватното стратегическо партньорство между Русия и КНДР. Обяснихме го надълго и на широко онази вечер, само да вметна отново, че няма как, просто няма как да има ядрена атака над Корея и руснаците да сидят с кръстени на ръце и да кажат, не, ми изтока е, няма как, Владивосток си е там близо. Китай по същия начин, граничен е там, имат си гранична територия. Няма как това нещо да случи, така че руснаците нищо ще разперят своят ПВО чидър. Руснаците по една схема, която прави Америка. Нищо различно от Америка ни прави Русия. Приятелски държави, които си съседни, тя ги прибира под своят ПВО чидър. По този начин създава доста изнесен ПВО буфер от себе си. Давайки сигурност на Северна Корея, аз имаше една карта, в която го чертах, надълго и на широко. Нека там ще сложа една снимка тук, тъй като аз картата трябваше отново да я покажа. Ето е къде е Северна Корея с Южна Корея, къде е Китай. Давайки своят чедър, ПВО чедър, виждате, че Русия ще затвори опитите на Америка да ескалира ситуацията с Китай. Тоест, Китай ще има своята сигурна зона, с която няма да могат, примерно, американските провокации да бъдат толкова силни. Ето защо им трябва Северна Корея. Северна Корея е нужна и на Русия, Северна Корея е нужна и на Китай, именно заради това, за да могат да имат един изнесен фортпост, така както, примерно, Америка използват Южна Корея. Само, че в случая не са руснаците не използват нещо в Мексико, но си гарантират една буферна зона, изнесена напред,
която да им върши работа като форпост. И още самолетите, когато излитат в териториални води, в въздушно пространство на Северна Корея, алаксите да си летат, да си гледат, да си сканират спокойно въздуха над Япония и да дават радиоинформация за китайците. Така че, виждате, ситуацията е изключително благоприятна в случая и всичко това нещо ще е в голяма тежест за Америка. Американците веднага го осъзнаха това нещо и поискаха среща между лидерите, среща с лидерите. Все пак и Джо Байден търси някаква победа на международната сцена, защото неговото президентство ще си помни само с загуби на международната сцена. Сега, други въпроса, как отреагира Москва? Те отреагираха с думите на Байден за готовност за преговори с Русия, Китай, Северна Корея за намаляване на ядреният потенциал. В условията на войната, която се води срещу Русия, с непрякото и дори пряко участие на ядрени сили, е невъзможно да се говори за това, без да се вземат предвид всички други аспекти на сигурността, казва говорителят на президента Путин Димитър Песков. Русия няма подобни контакти за смята подобни контакти за необходими. Те не могат да бъдат отложени, но ние трябва да разгледаме всички въпроси на сигурността по цялостен начин, което като вземем предвид текущото състояние на нещата, добавя Песков. Сега, с всичко това, което искате казват, те казват така, не може да говорим за ядрена сила само в Азия. За ядрена сила сигурно само в Азия. Русия не е само азиатска, Русия е европейска държава. Или обвързваме всичко в един голям пакт от Америка, нали, азиатските държави, европейските държави и се приключва пак в Америка, или просто няма смисъл да говорим за такива глупости. Не можеш да решиш да говориш за решаване на ядрената криза. Аз тези дни доста говорим на тази тема. Не можеш да говориш за разрешаване на ядрените проблеми, ядрена криза, на ядрени такива неща. И да говориш ма тук само за Азия, ма тук само за Европа, тук само за това. Не, ти ли решаваш глобално да поставиш на картата всичките играчи, които имат ядрени оръжия и всичките те да седнат да се разберат, защото виждате, с времето появява се един нов играч, да кажем примерно, който е Иран, да кажем така, Иран или примерно както се случва, Северна Корея, е какъв Русия, какво общо има с пакта Русия и Западна Европа и Америка, какво имат общо с пакта, който е в Запада. И дори американците, да кажем, чисто сърдечно, казвам го абсолютно чисто сърдечно, американците решават, че те нямат подписан договор, те имат подписан договор с руснаците. Приемаме го, че е така. Да не разполагат оръжие и така нататък и така нататък. Накарали се европейците също да го подпишат и е се окей. Обаче от другата страна американците започват да се притесняват, защото примерно Северна Корея изниква с оръжие. Какво? Нормално е те да се пазят от Северна Корея. Да, обаче пък на Северна Корея границата е Русия. Тоест, ти закарвайки оръжие да се пазиш с Северна Корея, нарушаваш договорката си, която си имал с Европея от другата страна с Русия. Тоест, това трябва да се има глобално, вече в предвид глобалността и когато седнат да си говорят наистина големите държави, аз го подкрепям това нещо, те трябва да си говорят глобално за нещата. Нали, как ще изградат ядрената сигурност? Утре други ден ЮАР може да придобие ядрено оръжие. Лошо няма, живи и здрави. Африканска държава може да стане ядрена сила. Алжир, Египет още. Така че ние не го знаем това нещо. И няма защо американците да подхождат така на парчета, където има изгодно. Взимате, сядате и говорите. В общи линии това е, което можем да кажем. Сега аз забравих една малка новинка да покажа от днеска. Ето тук излезе един материал, в който проукраинската медия Deep State показва, че Русия през 24-та година продължава да увеличава контрола си над украинските територии. Сега самите те дават и ни цифри, които лошо няма. Въпросът е, че статията, която те дават в този видео материал, за който те говорят, казват, че наистина загиналите войници от украинска страна през
тази година са значително повече, отколкото през миналата година, което наистина е една тъжна статистика за тях. Така че и самите те очакват ускоряване на придобиване на територия от страна на Русия. В общи линии интересно се получи в тази статия на Deep State като цяло. Следващата малка новинка, която идва от днескашния ден е, че започва, тя е пак свързана с изтока, Китай, виждате тези малките червени триъгълничета около Тайван, Китай предприе, така да се каже, с брегова охрана, няколко групи от кораби с брегова охрана, предприеха някои маневри с цел, тъй като те ще започнат да правят учения около Тайван, и с бреговата си охрана ще гледат да направят така, че да не идват провокатори в местата, където ще се провеждат учения. Ясно се вижда, че ученията се превеждат, ще се провеждат около самия Тайван. Сега, тайванците искат, днеска излиза едно съобщение, че искат китайците да ги признават вече за независимо държава, че те трябва, че това е реалността и бля-бля-бля. От друга страна, китайците не обръщат внимание на този призив, неделимостта на Китай няма какво да се коментира. В общи линии, това е, което се казва и тук в напрегнато става, защото ситуацията отива вече към по-сериозна ескалация. Най-вероятно, може би, след президентските избори тази сериозна ескалация ще ги чака американците, които трябва да разрешат тази ескалация. Връщаме се на тази карта, защото пак отиваме в тази част на света. Днеска наистина сметнах за необходимо да обърнем внимание на тази част на света, защото тайванския казус се от снощни голямо напрежение. Виждате, вчера говорихме за Южна Америка, Северна Корея. С днескашна информация имаше съобщение, че севернокорейските власти са готови да наистина да как да кажа, да прекратят абсолютно всичките комуникации с Южна Корея и ще се провеждат военни операции близо до самата гранична зона. Войските на Южна Америка са, Южна Америка, Южна Корея са изпълнени в бойна готовност, артилерия, всичко там по границата. Така че наистина Южна Корея са в изключително притеснено състояние, още повече с оглед на това, че всичко това съвпада с голямото учение, което е за Тайван, които са близо до Тайван, които започва Китай. Така че нещо като опит за блокада прави, за никой не е тайна, че този опит за блокада за Тайван в момента ще го направи Китай, ще го разучи като вероятност. Нали, най-вероятно ще пропускат кораби, те си знаят какво ще правят, но като цяло идеята каква е, че най-вероятно самите китайци ще тренират високоточни удари в поражение в по-тайванска зона. Което допълнително притеснява Америка и те ще гледат да ускорят процеса по демилитаризация в региона. Така че наистина, скъпи приятели, днес това ще се горе долу малките новинки, няма да се разпростяваме надълго. В общи линии и тук доста интересни неща ни очакват. Аз да ви кажа честно, за Тайван и Китай можем да го говорим първи пръстен, втори пръстен. Аз даже мисля, че бях направил едно предаване. Ако трябва, пак ще направя едно предаване. Но Северна Корея в момента няма логика откъде идва ескалацията с Южна Корея. Сега, други въпрос е, че Северна Корея са много затворена държава. Те няма да убиват за какво става въпрос. И южнокорейците предварително се попритесняват малко. Още повече всички там в Азия се притесняват от гледна точка на това, че вижда, че Америка не е в кондицията, която е, че администрацията на Байден не е способна да направи нищо, ако нещо тръгне рязко да се влушава. Ще е интересно от тук насетне да ги виждаме, да разглеждаме този конфликт и там, тъй като той те първо ще започва да се разгаря. Не Южна Корея, Северна Корея, по-скоро бих казал Пасифика там като цяло. Ще е интересно да видим Китай как ще отвоюва своите интереси, тъй като те там интересите си доста голем. Ами в общи линии това беше, скъпи приятели, сега ви пожелавам хубава спокойна понеделнична вечер. Чао, чао, ще се видим утре отново. Чао, лека!